Здравейте! Сега започваме нашия разговор с зрителите. Може да набирате телефона, знаете, че ефирът е ваш. Междувременно съм подбрала доста постове във Фейсбук главно, които мисля, че доста ще ви така впечатлят. Един пост на Александър Йорданов, евродепутат от ГЕРБ, който твърди следното. Веднага имаме зрител, ще ви пусна само след секунди. У нас по този въпрос се мълчи, казва Александър Йорданов. Знаете от СДС. Но по-добре е да се знае, че за година и половина от български боеприпаси, главно снаряди и куршуми са загинали между 10 и 30 хиляди руски солдати. Солдати тук е цинично казано на руски, разбира се. Естествено, трудно е да се установи точната бройка, но е факт, че Made in Bulgaria убива агресори. И то много. Това се случва за първи път от век. За последно се е случвало по време на Първата световна война. Сега предстои още повече да се увеличи производството на боеприпаси у нас, което ще означава, че бройката на загиналите от тях агресори срещу Украина също ще се увеличи. До сега във войната, и то само за година и половина, Руската федерация е дала над 220 000 убити, т.е. 10 пъти повече, отколкото във войната срещу Турция от 1878 година, която някои у нас наричат освободителна. Те и сега руснаците се опитаха да представят окупационната си агресия за освобождение, но този им номер не мина, пише Александър Йорданов. И за да не мине, ние също ще помогнахме. Все пак, близо 10% руски агресори са загинали от български боеприпаси, гордее се Александър Йорданов. И дори се очаква този резултат да бъде подобрен в най-близко време. Но защо България доставя боеприпаси на Украина? Моето обяснение е малко необичайно. Не е свързано нито с НАТО, нито с Европейския съюз. Мисля си, че така си отмъщаваме за окупацията на царството ни през 44-та година и за ликвидиране на хубавата ни тогавашна държава. Но дори и да не съм прав, фактите са налице. Български боеприпаси убиват руски агресори в Украина. Факт, пише Александър Йорданов от СДС. Слушам, зрител. Ало, добър ден. Здравейте, точно на време се обаждате. Знаете ли, ако погледнем исторически, ще видите, че на времето Византия не е била окупирала. И какво стана с Византия? Пропадна, изчезна. Просто и отиде в небитието. По-късно, в по-късно време, Турция ни завладя. Станахме турска губерния. И какво стана с Турция? И Турция изчезна. Както виждате, Турция вече не е империя, а някаква такава бледо подобие на империя. По-късно пък, още по-късно, влезахме в ЦИФ. И ЦИФ се разпадна. Даже Съветския съюз се разпадна. А да въобще който се хване с България, направо пропада. А сега пък влезахме в Европейския съюз. Дали пък Европейския съюз няма да се разпадне, както е видно, той вече изчезва. Англия отпада, после Германия ще отпада като водещ локомотив и т.н. нататък. Въобще, но друго ме притеснява. Да не би след като приемеме евроатлантическите ценности, както са ни поручени от САЩ, и ние станем 52-ят щат на САЩ, ако станеме, нали, както искат нашите управници, искат да станем 52-ят щат на САЩ. Обаче ние не сме още ЛДГТ. И ако станем ЛДГТ цялата нация и влеземе в САЩ, и САЩ ще се разпадне. Ето това ми е притеснението. А относно войната в Украина искам да кажа следното. Знаете ли каква антиреклама си правят тия с мъжканите си леопард, две леопард, не знам си кой. Ама знаете ли, че то Саудитска Арабия се отказва от купуването на германските леопарди, които за нищо не стават. Защото, както виждате, масово ги от целата руснаците в Украина. Вчера само са отстрошени 16 леопард 2. 16 леопард 2 са разбити. Даже украинските войни, свръх войни, те подобни на Рамбо, те слагали стружки в двигателите и те подобни песък, за да може да се развалят украинските леопарди, защото не смели да ходят да нападат Русия, да нападат руската армия. Защото веднага били унищожавани. Даже самите украинци не смеят да се возят с тия танкове германски, които са за изхвърляне и са за скрап. Както ние дадохме нашите танкове на македонците.
Абе, какво се каже? Това е антиреклама. Каква е та? Леопарди, ракети и глупости. Но искам да кажа следното. Друго ме притеснява. Да не подценяваме това оръжие. То е много сериозно. Вижте сега. Сега в момента САЩ иска тук да си сложи противоракетните установки и ги сложи. Русия, ние ставаме цел номер едно. Пак великите сили. САЩ и Русия се сблъскват на територията на България. Каква ти е Украина, какви 5 лева? Тук най-важните противоракетни установки са в България. И ние ставаме цел номер едно на Русия. Много съжалявам, ако ние си говорим за последно с вас така, защото надали ще имам друга възможност, ако руснаците решат да унищожат тези противоракетни установки и фърлят една-две бомби и да остане помен от ни от българи, ни от България, нито от нищо. Е, това ме притеснява. Защото нашите управници са готови на всичко да си купат скапаните вилички, скапаните самолетчета и скапаните корабчета и да дадат някакъв остров, без значение дали България ще бъде унищожена. Същност така е ЛБГТ-та, така правят. А те ЛБГТ-та, защо не ги събраха, когато беше парада, да идат да ходят да помагат на хората там, наводняват се хората, някои не могат да плуват, дават се в водата и така нататък. А те ЛБГТ-та са тръгнали да правят парад. Абе, то не е ли това гадно, бе? Какви са тия младежи, какви са тия младежки ли са? Какви са мъже ли са, жени ли са? Или хермафродити, както казва Ботев. Ботев, не така казва на тия хермафродитите. Защо не ги събраха тия хермотиди на гей парада и хайде веднага да ходят там да помагат, да носят чували с песък, а те буклуци долни, скъпаняци мръсни, идиоти мръсни, гадни. Абе, аз не казвам, че почвам да говоря такива глупости, като ония жик, като от бяла слатина, който като напие, и аз съм един път губих на така нататък. Благодаря ви, ма нека да не употребяваме грозни думички. Нямаме нужда от тях в нашия ефир. Чакам да звъните. Междувременно един коментар на Милен Милушев. Днес съм извадила по-скоро международни теми. Мисля, че те са интересни. Скоро не сме говорили по тях. Много любопитен коментар, но първо да чуем зрителя. Слушам ви. Добър ден, госпожо Рудов. Здравейте. Чух плядата и колко се притеснява за Америка този известния, деца обаче пускат, Кънчо се казва, Кънчо. Кънчо русофила. А той като говори за танго, моля да ми дадете поне на половината неговото време. Да ви кажа. Той като споменава за страшните руски танкови, гледава ли парада, не спомня от това година, преди 2 години, 3 години, танка на парада, който го извлякваха в лекача, да го излъкат, то се закъсна, точно там закъса на парада. Колко ли са го лъскали и той да закъса. Така че, господин Кънчо, не дей да говориш така, да припадеш. И той казва това, че Византия изчезнала. Ми всичко изчезва. Помниш ли, модата е така. Тук цепиха ли гащи от Запада при комунизма? Помните ли широки декрации? Момичета не могат да ходят с къси поли. Помните ли? Сега никой няма. Никой не гони. Защо? Защото всичко се повтаря. Моят се повтаря. И аз искам да кажа нещо. Това, което тия протести за леката бъдто те за, нали, за семействата, нека да направи един протест, който да казва така, не може да, трябва престъпници малолетни, той е малък, няма го съдим. Това в щатите на Кънчовеца притеснява, 14 годишни ги съдат по възрастни закони. Защото тук нашите бандюги, те не само нашите, а всякъде ги има. Но те взимат малолетни, то няма го мал, тама на границата. И го накарат да направи някаква бандитска сделка и зад големите го учат и той нещо. Отива и да ме улетен. Като е моят насос, не е пърлив от някоя скъла, като не разбира. Така че сега съм много грамотни, госпожо Рулов. Вие знаете това. И сега искам да ви кажа още нещо, само и приключвам. Има едно нещо, като ми казва само това, мен много опрекват тази и това Кънчо, често ме опрекват, че не съм. Аз съм бил американофил. Ама Кънчо, той може ли да ми каже, Алеко Константинов, какъв е бил? А? Не е ли по-голям патриотен? Ами Пенчо Славейков? Не е ли българин, като критикува България и е леко, като написал Байганю? Трябва да критикуваш, за да можеш да оправиш нацията. А той да ми дойде, не съм, а какво съм американофил? Аз казвам така, има си един лав така, госпожо Рудов. По-добре да ритни човек с бутуш, отколкото човек с църгул. Значи, ние от ние хора трябва да вземем доброто, защото те са много напред развитието си.
говоря за Западна Европа, всички и щатите. Ама самите европейци казват, че щатите са 25 години технологично при тях. И не случайно са на Луната, вече на Марс и така нататък. Да вземем хубавото от тях и да видим те къде грешат. Тоест, тук, знаете ли само какво беше с наркотиците, госпожа Рудов, тук? Мръсния запас на наркотици и така да. Е, какво са? Ние само е по-големи наркотици. Не може никой да спре историята, госпожа Рудов. Може да я забави, но не може да я спре. Аз имам едно възражение срещу тази поговорка, която казахте. Коя? По-добре да те ритне човек с бутуша, не човек с цървул. Аз бих казала, по-добре ти да ритнеш някой, а не той тебе да ритне. Не ли разбирате какъв е смисъла? Разбирам. По-добре си, да, аз знам, нека за другите хора, които слушат. По-добре да отидеш при напреднала държава, да вземеш от нея, защото тя има нещо, за да стане толкова напреднала, има какво да вземеш от нея. Дори а лошо да е да, да, вземе, коя, да си в по-добрата държава. Разбира се, по-напреднала, да научиш нещо от тях. И затова нашите младежи не случайно отиват по западните държави. И защото и после, това е добре, нека се връщат, това е най-хубаво. Много е неприятен на мигрантския живот в хубавите западни държави. Разбира се, но това така е било от години пак. Аз поне но, така смятам. Няма начин, аз помням, съм чел някъде унгарски, кошки, кои години в Аржентина и в Унгария български градинари се водят. Така че това не. Въпросът е да вземем от напредните държави хубавото, като модерни, да не говоря за медицина, да сега ядрени скенери, екографии и така, за това го нямаше. Другаря Живко, как ги лекува? С хапчета ли те? Сега има болести, госпожо Рузов, които в България казват, че не могат да се лекуват. Лекува ги в Франция, в Италия, някъде в Германия, в Америка. Е, как ги лекува другаря Живко, като не е малко те техники? Аз сам как ги лекува? Оля доктор с калемявката, госпожо Рузов. Знаете кое? Само приключвам, като ви кажа само. Знаете го, стихотворението, понеже съм спорил с много другари и те направо страшна работа. И сега само казвам това, прочитам го. Знаете ли кое е това? Баладата за комуниста от Андреев, от Веселин Андреев. И тя късичка, госпожо Лудов. Колко дена губили, ни дума, ни въпъл, ни стон. Но устата сгрешила, сама проявила бетон. А той е Антон, аз казвам бетон. Като вие с този господин Иван Симеонов спорите, той няма да падне по гръб. Вие трябва да спорите, той е бетон. Той е бетонен, комунист са бетони. Това дай да го знаете. И нека сега... да има повече предаване за това близко минало, ви госпожо Крудов. И само последно питам, може, нали, като те е признаха от Народно събрание за режима престъпен. Кои са престъпниците, госпожо Крудов? Нали я представяте, да, те се самите другари си го при и те гласуваха, защото беше тогава. Значи режима на другар Живко е престъпен. Кои са престъпници? Много са престъпниците и преди и сега, но исках да кажа, радвам се за това, че цитирахте стихотворение. Ние имаме една рубрика «Вълшебните думи», може би сте я видяли. Каним нашите зрители да ни изпращат видеа. Снимани могат да бъдат и на телефона, хоризонтално, а не вертикално. С стихотворения или откъси от литература, може би откъси от историята някакви, които ви харесват, които са ви любими, за да ги включим в тази рубрика «Вълшебните думи». Каним нашите зрители да изпращат на нашата поща такива видеа. И ще се видят в нашия ефир как рецитират или четат любима литература. Нека да покажем на всички, че на целия свят, че сме хора, които обичаме изкуството, литературата, че това ни доставя удоволствие и ни развива по един по-различен начин и не мислим само за пари и за насъщния. Нов зрител, слушам ви. Добър ден, България 24. Здравейте. Добър ден, госпожо Рудов. Не разбрах за какви видеа, за какви снимки говорите. Имаме една рубрика. Ага. Между предаванията я пускаме една, две, така три минути. Нарича се «Вълшебните думи». Каним наши гости, ние самите участваме в тази рубрика. А само вие водещите, така ли? Не само водещите, гостите ги каним, който желая. Затова каним и зрителите, ако желаят да ни изпращат видеа с любима литература, откъс и стихотворения или откъс от някаква проза. Вижте какво, госпожо Рудов, аз може да ви затрупам с литература. Значи няма да стигне литературата във вашето студио въобще. Не може, ще се покриете с книги. Ще стигне. Ефира ще стигне. Да, пращайте. Това е в рамките на шегата. Обаче искам да ви кажа, че преди малко това капечето, с
сталиниста. Еми 10 минути му дадахте да говори. То е ясно, явно, че е ваш любимец. Аз нямам нищо против. Да, ама... Е, не, 5-6 минути говори. Добре, не, 5-6, ама той ще скъса да говори глупости, бе, госпожо Рудов. Може ли аз... Стига просто... се сега. Глупости, но... всеки си има мнение. Ама какви 16 танка? Какви 16 танка? Беха 160 танка, бе, Кънчо. 160. Майтапа го, разбира се. Но аз, вижте какво... Вчера бяхте поканили господин Антов. Да. И много съжалявам, че не можах да се свържа с него. Щях да му задам някой въпрос. Въобще щехме да направим така няколко минутна разговор. Но се обади един човек, който много държи България да е имала великодържавен шовинизъм. Знаете за кой става въпрос. И той говореше куп глупости за руско-турската война. Та защо? Казвам глупости, пак ще кажете, че обиждам и така нататък. Ами затова, защото са неверни неща. Че там Русия ни платила освобождението така. И така нататък. И затова да. Аз исках да говоря по една друга тема, ама не знам дали ще има време. Кажете. Затова само с няколко думи ще кажа за господина Иванчо, Иванчо Симеонов. Сега, той говори за руско-турската война, че ни е платила и така нататък. Ами ние сме си изплатили, бе, товарищ Симеонов. Ние сме си изплатили така нареченото освобождение. На Русия коства тази война 1410 милиона рубли. Това са 4300 тона злато. А ние 9 месеца тук е била руската армия, окупационна армия, по Берлинския договор. Тя трябваше да остане неограничен период. Обаче в Берлинския конгрес им свиха ръцете на руснаците, които искаха да превърнат България в руска губерния. И останаха 9 месеца. За тия 9 месеца ние сме си изплатили 10 618 250 рубли. Това е равно на 32 тона злато. Сега, имам и нещо друго да кажа. Не е 200 000 души убити войници от. И стига сте повтаряли измишлотините на Васил Коваров. Аз съм говорил по този въпрос, но едно си знае баба, едно си бае. Се си върти това. 185 000 е била цялата Дунавска армия. Това са руските документи. Засрамете се. А загубите на Русия са 22 391 човека във войната. Около 11900 директно са убити. След това около 5500 умират от раните си следващите няколко седмици. И около 5000 души загиват от измръзване. Сега, тук има още около 40 000. Вижте, тези данни са от февруари месец 86-та година. Това са данни на Руското военно министерство. Не са данни, мои данни или на някои русороиди и така нататък, където ги... Това е интересно. Трябва да се провери. Аз съм го казвал. И затова си, нека да си запише който иска. Това са цифри на Руското военно министерство от февруари месец 1886 година. Защо е тогава? Защото 85-та година, септември месец, късаме дипломатическите отношения. И тогава вече руснаците си изтеглят и офицери и всичко и дават окончателните данни. Освен тези 22 391 души, записвате ли, има още около 40 000 души, които са починали от болести. И аз миналия път, когато говорихме по този въпрос, споменах, че има и такива починали от венерически болести, ако си спомнете. И вие се засмяхте. Това са около 4. Значи общите загуби за тези. Аз не знаех, че от венерически болести чак се умира. Не. Като си... има тежки като случаи. Изключваме сифилиса, ама там трябва да си болен доста време. Вижте, това е в рамките на шегата сега. Нали? Разбирате, че аз не искам само така малко да поразведа атмосферата. И сега. Вчера значи, хумор. Сега това са 86-та година. Това са около 40 000 починали от болести. Значи това са около 60, между 60 и 65 000 души с общите загуби на Русия за тези 6 месеца. За тези близо 6 години. А тук има и други неща, които... Вие сигурно се радвате много на това, което Александър Йорданов е написал. Не съм чел ни въобще Александър Йорданов. Това, с което започнах предаването. Чухте ли? Не. Аз малко по-късно го пуснах и затова...
колко много руски войници са убити сега с българско оръжие в Украина? Ами, той се радва. Български войници? Руски? Колко много руски войници са убити с българско оръжие? Има сведения за около 100 000 души руски войници убити, но точно никой не може да каже точните данни. Но сега искам да кажа и нещо друго да продължа. Вижте, Русия отнема Северна Добруджа. Еми, това е също ощетение на българската държава. Тя и понеже не може да окупира директно към Русия, тя заменя за Бесарабия. Русия взе и Поморавието. Тези неща ги знаем. Ама не, това влиза в обещетението също. Така че ние сме си платили и преплатили така нареченото освобождение. Разбрах. А по-натам няма какво да говори и така нататък. Но аз исках и една друга тема. Момент. Исках и една друга тема да се стегна за няколко минути. Утре се навършва 22 юни. Това е дена на нападението на Хитлера, на хитлерска Германия, на Съветския съюз. Сега, тук не може нашите русофили да не скочат от, нали, да не отбележат тая дата и победата на Съветския съюз и така нататък. И понеже нямате утре предаване, аз затова искам да застегна за няколко минути тази дата. На 22 юни просто Съветския съюз беше нападнат от Германия, но беше изпреварен от Германия. И това има достатъчно данни. Съветския съюз след 10-15 дена, след 22 юни, началото на юли, се е подготвил за атака. За атака срещу хитлерска Германия. И има документи. Това има едно писмо на Хитлер до Мусолини, което е намерено и открито и така нататък. Например, може да се вземе предвид, когато се готви една армия за отбрана, прави се дълбоко ешелонирана отбрана, както в момента прави Русия в Херсон и в Запорожието. Но няма никакви такива отбранителни съоръжения. Това показва, че съветската армия се е готвила за атака, за нападение. И именно такъв е големия удар на германците и затова разцепиха руското, то не е и отбрана. Направо разбиха руската армия, съветската армия. Аз мятам, че си противоречите. Ако е имало желание за нападение от страна на Съветския съюз, армията е щяла да бъде в готовност на границата, не да беше на границата. Ама съветската разбият още от самото начало и да стигнат до Москва. Съветската армия е разбита още от самото начало. Тя е плътно до границата. Защото не е била в готовност. Ама това тия глупостите говорят, че бил нарушен мирния труд на съветския човек и така нататък. Дрън-дрън-дрън. Това са глупости. Съветските войски, само първите до декември месец губят 3 милиона души. Вие знаете ли, че с хляб и сол... Защото не са били готови. Не са били напротив, готови да нападат. Напротив. Нито за защита. Ли, чуйте. Вие не сте в час. Ясно. Аз не ви обвинявам. Съветски съюз има 4 пъти повече танкове. 4 пъти повече самолети от Германия. Не са мобилизирани. Аз ще ви кажа. Преди войната, преди 22 юни, Съветски съюз разполага с 5 милиона и 500... Не. Както Кънчо говори 10 минути. Вие вече говорите 10 минути и повече. Момент. 5 милиона и 500 хилядна армия. Германците навлизат с 3 милиона и 200 хиляди души. Първите 10 дни има мобилизирани още 5 милиона и 200 хиляди съветски войници. Това са 10 милиона души, които, верно, че милиони, близо милиони и половина са на китайската граница срещу японците. Значи три пъти повече Съветския съюз има войски. Още септември месец започват военните доставки от страна на Великобритания. След това 1942 година Великобритания и Съветски съюз окупират Иран и започва коридора отдолу от юг през Иран, а отгоре от Мурманск. Само за около 3 години, американците дават 12 000 танка на Съветския съюз и 11 400 самолета. Великобритания дава близо 4 000 самолета. Отделно по-лекото въоръжение. Така че да не ми говорят глупости и аз пак ви казвам. Браво на вас! Отличник сте по история. Благодаря ви много. Благодаря ви. Стига толкова за 22 юни. Наистина беше интересно. Много интересно беше. Съгласна съм. Но ние трябва да вървим нататък и с други зрители. Милен Милушев, колега, много се е издразнил на посещението на Антони Блинкен в Китай и пише следното. Няма да го четем цялото.
върти опашка като сритено помиярче държавния секретар на САЩ Антони Блинкен при посещението си в Китай. Доскоро надменният Блинкен, уплашен, подлизурстваш, нямаше червен килим за него на летището. Си Цзинпин лично му обясни това, което Путин повтаря от 2007 година. Светът се променя, става многополярен. Американците вече не са световен диктатор. Сам Блинкен го призна. Вече не подкрепа независимостта на изконната китайска територия Тайван. А само преди по-малко от една година през лятото, председателката на Камерата на представителите Нанси Пелоси кацна демонстративно със самолета си в Тайван, въпреки несъгласието на Пекин. Именно за да подчертае независимостта на Тайпе. Аха да подпали война в Тихия океан. Байден тъкмо беше изплел тихоокеанско НАТО с Великобритания, Австралия и Канада. Сега обаче американците с подвита опашка подпикават с извинение мое угоднически около Китай с надеждата да вбият клин между поднебесната империя и Русия. Даже Блинкен изрично подчерта, че вече не се бори да сваля комунистическия режим в Китай. Въпреки, че националната доктрина на САЩ точно това изисква. Той е номер мина при Никсен. Днес обаче мисията е невъзможна. Путин я направи невъзможно. Успори американското господство на бойното поле, след като китайците успориха американското господство на икономическото поле. Стигна се до там, че и руснаци, индийци, китайци, бразилци, африканци и араби успорват американското господство на долара и на финансовото поле. Затова върти опашка Блинкен, наскоро, доскоро надменният Блинкен. Затова президентът Байден тук пада на официални церемонии, защото САЩ паднаха от световния трон. Чувам приятели в Америка, че и там падат либерастите. Кандидатът за президент, републиканецът Десантис, забранил ЛГБТ пропагандата в училищата в Майами, забранил публичните драг-шоута, налагал като губернатор закони за защита на нормалното и разумното. Това, разбира се, в родните колониални медии не се отразява. Всъщност така нареченият златен милиард, Западът, изчерпи възможностите си за обогатяване чрез грабеж с Източна Европа. Това му е проблемът на многополярния свят, че пречи на западното, западняшкото лапане. Русия образува многополярен фронт срещу Запада, включи в него освен БРИКС, ШОС, АСЕАН и Монголия. За сега на парламентарно ниво ще задълбават, реинтегрират Куба. Президентът на Алжир беше в Санкт-Петербург на икономическия форум. Половин Африка също се изсипа там. Арабите и те. Повече от половината човечество. Американците разбират, че повече с кърцене на зъби не става. Почват да се учат да въртят опашка. Ще доживеем да ги видим и покорем да лазят, пише Милен Милушев. Това е, разбира се, русофилско мнение, но е много любопитно. Съдържа така интересни анализи. Сега ще чуем нов зрител. Слушам. Добър ден. Здравейте. Обаждаме се от Варна. Окей. Слушам. Първо съм съученик на Александър Руданов. Добре. Нека целият български народ да научи. До четвърти клас той беше малумник. Падна от един трансформатор и след това му се наместиха малко клетките. До последно да дойде демокрацията беше консумов секретар в Вълчедол. Не смешно, аз ви го казвам. Той е малко болен мозък. А за тези тримата преди това идето, ще бяха много компетенти абсолютно по всичко. Само дето по гинекология не преподават или нещо за космоса. Те са... Нямам думи за тези лауреати на България. Дето има една приказка на маса са. Мале-мале. Още нещо за Бойко. Случайно стана да се запознаем. Бойко много бързо му идва кафето, обича да бие жените. Какво обича? Те е цялата работа. И какво ако обича, имаш какво залезти, обича, то отидат в Дулово. Само момент, не се разбра, само повторете. Какво обича Бойко? Да бие жените. Да бие жените. Да. И да отидат в Дулово, когато беше той там. 89-та до 91-та година, да види какви зулуми са направили те. С Осман Октай, с тези деца там в парламента. Те зато и се държат. И зато и
Ердоган го държи, защото има всичките доказателства за издевателство на турските граждани. Както там да турците издевателства срещу тях, така и нашата бригада, която беше от София. Преди това бяха от Варна. От Варна, които бяха, те бяха турско говорящи. Гагонците. Тази бригада я махнаха и така закараха софианци и те се съсипаха там на около целия вилает до Разград. С Атанас Атанасов, от Силистра, пак някои лидери, от Добрич някои лидери. И той е. Ако има един разследван журналист, аз съм го казвал преди много и той изчезна този журналист след това. Ако има един журналист, отиди в Дулово и ще научите. Няма да спомена български имена. Защото, знам, има и много българи, деца намесени. Няма да ги намеся, защото те се наложиха и да заминат малко по-надалеч. Имаше една фирма Белене от Дулово. Ето, намерете там работниците, те ще ви кажат абсолютно всичко. С съсипването на Белене на Златни пясъци работиха. И Бойко там с Илян Илиевски, там най-различни. И цяла България ще го разбере вече. Там играеха Иван Костовци, Надежда Михайлова, дето изкупиха Лилия на Надежда Михайлова, Кривата липа на Иван Костов и Москва. Цяла Варна го знае. Добре. Или цяла България го знае, само нашите управници не го знаят. Любопитни неща казвате. Не знам, няма как да ги проверя в момента дали са верни. Извикайте от това на октай и го попитай как им взима животните на неговото население и го закара в Белоградец Варненско. И да виж как се блокира, защото той ходи при Сашо Диков. Сашо Диков, дето като мазмантия, такова. Аз съм на 66 години. Не си го спомням като спортист. Ако ви ще го спомняте като спортист, ще го давали по телевизията, кажете ми, да, ето, Сашо Диков, от 64-та имаме телевизор. Него не съм го виждал. Не сте го виждал сега. Аз в БНТ, когато бях преди години, той все още беше спортист и започна да води предаване като спортен журналист. Да, беше скиор. Заепа като кукичка на... Интересен е Сашо Диков. Интересен е колегата. Сега няма да го коментираме. Благодаря ви много за вашето включване. Докато набере следващия зрител, ще покажа една публикация на Явор Дачков, която пише, че съветници на Макрон са казали пред Блумбърг, знаете, Блумбърг е една голяма холдингова медия, Зеленски е свършен, войната на практика приключи и Путин победи. Това ще го кажем след малко. Нека да чуем сега зрител. Здравейте, госпожо. Имам една голяма молба към вас. Както казвам, предния зрител, знаете тези магочета, които окупират екрана за сума и време и ние в крайна грешка не сме глупава нация, знаем някои неща къде какво само. Така излиза, че ние сме живели някъде на космоса и тези души да ни оправят, често казано, предпочитан Деримачков. Той Ганимач, да го предпочитам преди този, който последния. Той всичко знае, няма нещо да знае. Той само, че е родил преди 2000 веки, всичко той е написал историята на света. А стига толкова, този човек няма само, ограничете ги тия хора на 2 минути, как вече да не сме дължи да ги слушаме. А дали са ние... Оставих го малко по-надълго, защото действително има актуален повод този 22 юни, нали, нападението на Германия над Съветския съюз. Ми се стори любопитно да чуем нещо повече по този повод. И всичко възможно направи да му уважи това, което е било в Русия, а известно, че Русия не е била превъоръжена, не се е готвила за мен да напада. Може да имала тези мераци, но тя не ги е направила, защото не е имала тази възможност. Че не е имала дълбоко изолирана отбрана, не е имала, че тя, да има една дума на зима, войници се пазали с две оръжия, има един, който без оръжие бил, той ще има оръжието. Тогава този човек, къде е трябва да ми уча на история, мен и всичките хора, които са писали историята на света, този човек се пъкна тук от половин година и всичко знае, всичко може, аз сега толкова. Ако може, малко го този човек... Добре, нещо друго имате ли да кажете по същество?
Абе, какво да кажа, като някакъв вардак живеем, то какво да кажеш, човек? Казаха, да, може ден, като съберат двете руспи в една къща, става бардак. А ние сме ги събрали навсякъде министерства, посолства, където са сетите. Ай, между това последното, което ще решават в Брюксел, държава по тази Фондерлайнен, кой ще бъде еврокомисар на България. Ето срамота, да стига толкова, бе. Ние не сте олигофрени, бе. Колкото и да Бойко да е лош, колкото и другите да се капави, края на кажа се поне мога да изберат и евродепутат, поне да ни става това от самовъзрение да го направим и ние. Ами поне да ни оставят, ние сами предлагаме двама. Ние сами предлагаме двама, за да изберат те. Ние ги предлагаме, защото до тази сме паднали, че сега аз не знам докъде стигна този... Ние не може да обвиняваме Урсула. ...този батальон от Лопедавец за Украина. Какво става с него? Ние сега да се го предлагаме. Ние сме като магистралки. Ако сме малко от по-висока класа, ще чакаме да ни предложат. Ама ние сме като магистралки. Ние сами си натискаме. Айде, бате, 5 лева такова. Ако не, ама айде, за 2 лева. Ние сме ето така. Какво се чудим? Каквито политиците и хора да вече станаха. Казвам ви, ние сме държава. За 2 лева не знам магистралките да се предлагат, но така. Явор Дачков, моля за внимание, пише той. Това е статия от Найл Фъргюсън, известен журналист от Блумбърг. Не е от 4000-ник на Путин, нито от фантазьор. Когато такива хора в такива медии цитират някого, са коректни и точни. Ето какво пише Фъргюсън. Кавички. Изпитах тези идеи в Париж по време на разговори, в които участваха и двама от съветниците на президента Емануел Макрон. Ако предположим, че започне война между САЩ и Китай за Тайван, попитах аз, на кого може да разчита Вашингтон. Един от отговорите беше Япония, Великобритания, Австралия, може би Канада. Това е. Бях още по-изненадан от песимизма относно Украина. Ако Тръмп, той предполага, Фъргюсън предполага, ако Тръмп спечели през ноември следващата година, тогава Зеленски е свършен. Отговори друг от събеседниците на и съветниците на Макрон. Зеленски е свършен, каквото и да става. Украина не може да си върне вече Черноморското крайбрежие, което загуби. Така наречения сухопътен мост към Крим. Така че войната на практика свърши и Путин победи. Подобни разговори разкриват една Европа разкъсвана между познатата сигурност на трансатлантическия алианс и икономическия личен интерес, който трудно се покрива с този на САЩ. И ако мислите, че Париж е колеблив, каня ви да посетите Берлин. Там бързо ще видите, че Германия, сега в рецесия и с крайно дясната алтернатива за Германия, набрала рекордните 20% в последното проучване на YouGov, изпуска нервите си не само относно войната в Украина, но и за преминаването към зелена енергия. Самия Европейски съюз, европейските държави очевидно се пропукват в позицията си за Украина, независимо от това какво всъщност демонстрират на пръв поглед. Нов зрител, слушам ви. Иван Сибиров се обажда. Бих искал първо да ви поздравя с настъпващото астрономическо лято и да ви пожелая приятна ваканция, когато шефовете вашите ви пуснат. И след това... Няма да имаме ваканция ни. Сериозно? Ле, това направо. Както и да е. Мислех, че ще се зарадвате, че ще ме виждате тук всяка да, седмица. Да, обаче аз мисля за вашата хубост, да си запазите хубостта. От работа се гърбаве, дали знаете? Ей, интересна работа. Искам да споделя нещо... При мен да действа обратното. Това е хубаво. Искам да споделя нещо за книгата на Георги Господинов Времеубежище. Това, което ще кажа, веднага моите опоненти ще кажат, Иван Симеонов се прави на много на Божен, че много вярва. Не. Аз съм светски настроен. Просто аз се самообразовах християнски. Добре, но не обяснявайте за себе си, кажете за Времеубежище сега, защото това е любопитно. Да, още в началото господин почва с Фалстарт. Още в първата част на книгата, Клиника за минало. Той казва така, еди кой си епископ бил изчислил кога точно е създадена земята и пресметнал, че не еди коя си дата, събота към 6 часа след обед.
Това не може да се оправдае с някаква тънка ирония или със свободата на художествената измислица. Защото все пак това е бил епископ. И всички, които малко знаят нещо от християнството, знаят, че първите думи в Библията са: в началото Бог създаде небето и земята. Ам, амфанг, год шув химел онтерде, да ви го кажа и на чист български. Така че да кажа, че земята е направена събота, и то когато това е еврейския шабат, то е еврейски шабат, защото Господ се е починал седмия ден. Съботата за евреите е седмия ден на седмицата. Ден за пълна почивка, защото Господ, като сътворил света, си починал. А неделята нашата и е първия ден. Така че, освен това, изключително усъкътяване на крилати фрази, които са много известни. Казва той, позволява си Георги Господинов да каже: всички щастливи държави си приличат. Всички нещастни държави са нещастни по-своему, както е казано, забележете. Значи, той до толкова усъкътява Толстой, прословутата му фраза, че ако някой мах... Фразата се отнася за семействата. Да, разбира се, всички знаеме. Той прави някаква алегория. Чакайте, той добява както е казано, забележете. Замества семействата с държави и казва както е казано. И продължава. В семейството на Европа всичко се обърка. Това е усъкътяване. Това според мен е нарочно. Това пак е руско. А да не говорим за... Достоевски, най-известният цитат неговия, го усъкътил, според мен е просто отмръзил. Не е видял точният цитат какъв трябва да бъде, при положение, че има Google винаги. Той казва, Господинов казва, както е казал Достоевски, ако няма Бог, всичко е възможно. А много груба грешка. Израза е, ако няма Бог, всичко е позволено. Если Бога нет, все дозволено. И също така, пак небрежност или... Не, небрежност е. Христос бил казал, Лазаре стани. Не, той казал, Лазаре излез вън. Ама това е нюанс, това трябва да си интелигентен и да си финно интелигентен, защото Лазаре погребва в гробница типично еврейска, която има тесен ход. И той не случайно Господ казва, Лазаре излез вън. Той не само трябва да стане, трябва да излезе през тая малка дупка. Знаете за гроба Господен. И след това опитва се да бъде гражданин на света, все едно е преживял някакви събития. Най-много се е досъх. Аз на чешките събития бях момче 11 годишен. Избягахме с брата от къщи. Има си се запечатали всичко. Знаете, на едно момче да вижда оръдия, танкови, бетели и войници е много интересно. И Господинов пише, което си го измукал от пръстите, пише за Чехия, разбира се, такива, нали, по-такива неща, които аз не бих казал, че съм видял. Имаме 30 секунди. Добре, да. Да ме похвалите и да... Исках да... Виждам, че разгромихте Георги Господинов, че не разбира от християнството, от Библията. Стила му е хубав, но това е непростимо. Ето тук говорим... Хареса ли ви книгата? Четете ли така с интерес книгата Времеубежище, която беше наградена? Да, веднага ще кажа, че това е книга, която се чете много леко, много хубаво е написана, стила е прекрасен. Но тия неща не трябва да му се прощават. Разберете? Добре. Благодаря ви. Много благодаря. Благодаря ви за това уточнение. Аз специално не можах да изчета тая книга и я оставих на 10-та страница. Не ми вървеше, не знам. И накрая завършвам с един пост на Явор Дачков, който е написал следното. Той е съвсем кратко. Не може да бъде. Столтенберг е 4000-ник. Столтенберг е казал, оръжените запаси на НАТО са изчерпани. Нина Никол Хамилтън, която знаете, че е водеща в нашата телевизия,
е написала: не знаех, че НАТО участва във войната в момента, че да и се изчерпат запасите. Прав е колегата Дачков. Той е 100% е взел пари от Митрофанова да дрънка глупости. Благодаря ви за това, че бяхме заедно. Беше много забавно и интересно, както винаги. Ще се видим отново в понеделник.